правиш? Нищо, брат, тренирам се. Ама, какво правиш ти? Нищо, брат, тренирам се. Добре. Майер, какво правиш, бе? Нещо, тренирам се. Аз се Аз си, що си? не трябваше да направиш. Ама защо? Брат, какво правиш? Нищо, тъкам с телефона ми ти. Нищо, сега ще върна до магазина. Мислиш ли ти взема нещо, брат? Вземи една бирени картофки, един шпеков салам. Да се почерпа малко. Вземи едни семки, вземи едни пуканки, една кола и едно уиски. Добре, брат, ще ти взема само един кой. Брат, какво правиш? Нищо, тъкам с телефон. Ти какво правиш? Нищо, сега ще върна до магазина. Искаш ли ти взема нещо? Вземи една бира, едни картофи, вземи да се почерпа малко. Вземи един шоколад, едни семки, едни пуканки и това. Да, брат, ще ти взема един кур. Брат, какво правиш? Нищо, тъкам се на телефона, брат. Ти какво правиш? Нищо, сега ми се върна до магазина, че много жега. Искаш ли ти взема нещо? Там може, айде вземи ми една фанта, една... Добре. Брат, какво правиш? Нищо, тъкам с телефон. Ти какво правиш? Нищо, сега ще върна до магазина. Искаш ли ти взема нещо? Вземи ми една бира, едни картофи, вземи да се почерпа малко, вземи един шоколад, едни семки, едни пуканки и това. Да, брат, ще ти взема един кур. Брат, какво правиш? Нищо, тъкам с телефона ми ти. Нищо, сега ще върна до магазина. Искаш ли ти взема нещо, брат? Вземи една бира, едни картофки, един шпеков салам, да се почерпа малко, вземи едни семки, вземи едни пуканки, една кола и едно уиски. Добре, брат, ще ти взема само един кур. Брат, какво правиш? Нищо, тъкам с телефона ми ти. Нищо, сега ще върна до магазина. Искаш ли ти взема нещо? Добре, вземи една бира, едни картофки, една кола, вземи едно уиски, вземи едно сирене. Ама що да ме? Брат, какво правиш? Нищо, тъкам с телефона ми ти. Нищо, сега ще върна до магазина. Искаш ли ти взема нещо? Вземи ми един шоколад, едни пуканки, една кола, една фанта, вземи една бира. Това. Да, брат, ще ти взема един кур.